Здравейте, Ваше Величество! С какво мога да ви бъда полезен? О, Сал, имам една спешна работа. Поръчал съм златна статуя на главата на баща ми. Но не съм сигурен дали това е правилният размер. Какъв е правилният размер? Както знаеш, в нашето кралство има традиция да измерваме нещата чрез малки сини квадрати. Да, знам това. Аз също обичам да измервам нещата с малки сини квадрати. По закон всички златни статуи в нашето кралство трябва да са високи точно 4 малки сини квадрата. Бих казал, че това е един доста разумен закон. Но какъв е проблема? Ами не съм сигурен, че тази статуя е висока точно 4 малки сини квадрата. Първо, нека се успокоим. Ще се справим с това. Тук има малки сини квадрати. Нека ги сложим до статуята и да видим дали е дълга точно колкото 4 от тях. О, това би било чудесно. Заповядайте, Ваше Величество. Нека ги сложим един върху друг. Ето така. Това са 1, 2, 3 квадратчета. Това наистина е важна работа. Но това е дълго само 3 малки сини квадратчета. Дължината не е достатъчна. Ужас! Какво да правя сега? Чакайте малко да видим. Мисля, че е рано да се паникьосваме. Защото като погледна сега как сме наредили квадратите един върху друг, виждам, че те висят във въздуха. О, да, разбира се. Всички сини квадрати висят във въздуха. По принцип това е хубаво. Но ако искам измерването ни да е точно, трябва да се уверим, че тук няма никакви празноти. Нека опитаме отново. Да вземем тези квадрати. И да опитаме да измерим отново статуята. Разбирам, това е съвсем логично. Нека опитаме отново. Това е 1, 2. Забележи, че тук няма никакво празно място. Мисля, че има проблем. Не, Сал, нека продължа, не ме прекъсвай. Добре, продължете, Ваше Величество. 3, 4 и 5. О, не, всичко е грешно. Ще стане пълно объркване. Височината трябва да е 4, а не 5 квадрата. Почакайте, Ваше Величество. Всъщност не мисля, че това е правилно, защото не започнахте от най-долната част на статуята. Започнахте под нея. Също не спряхте на върха на статуята, а над него. Значи не е дълга 5 квадрата. Сао, толкова съм объркан. Ще го измериш ли вместо мен? Мисля, че е по-добре сам да го направите. Просто се уверете, че започвате от най-долу и спирате измерването, като стигнете до върха. Не трябва и да има разстояние между квадратите. Добре, вече се изморих, но ще опитам още веднъж. Да, мисля, че това е добра идея. Важно е да полагаме усилия. Добре, започвам. Това е най-долната част. Започвам да подреждам квадратите от тук. Това е върхът, значи ще спра тук. Така, 1, 2, не трябва да има разстояние. 2, 3 и 4. О, това изглежда правилно. Това изглежда правилно. Статуята дълга точно 4 малки сини квадрата. Тя ще е една изящна украса за двореца. Много ти благодаря. Радвам се, че ви бях полезен, Ваше Величество.